Събрахме се за едно скандално нещо, дето после ще стане един маратон. Верни хора има ли в този ден? Ние пишем си сценарий. Сигурно сте чували за маратон, но не и в друг канал. Аз също не знам дали ще стане, но човек трябва да направи това, което мечтае. Това е нашият план, план за хаос. Маратонът ще остане в историята, както и всяка друга чаша вода. Маратона е за да се забавлява, тук ще откриеш истински думи. Реплики за оправяне на лоши дни, дето сбъркахме по правилния начин. И благодаря ви, света е пълен с изненади. Маратонът ще остане в историята за всички, че чудят тази история. Нашите хора са част от нас. Ако